Здравейте хора, отново с мен добре. Сега... Да, знам, че не съм снимала доста време и... Така. Да, ще пуснем бонус честа, мога да видим. Ще ми даде работи, които да почнем да оцеляваме и сега леко малко, само с малко ченк. Нещо се бъгна. Да. Поредицата там в онен сервер, може и да я продължим, може и да не. Доста се развихме и аз забравих да снимам клипове. Но иначе, ако не бях спирал щяхме сега... Щяхме да сме някъде около 30 епизод. Много играем там. Много време, ама много цъкаме там Майнкрафт. Ама вече и на други сервери, затова че рядко вече ходим. Днеска, например, бяхме 20 минути 30 там. В други сервери, не знам. Като снимам в тях, мога да ще оставя IP-то и на серверите. Ще оставя и профилното име на моя човек. На Никито. Сега забрали сме, забрали да взема бонус честа, къде съм тръгнал. Омага хора, вижте какво направих, бах ти какво направих. Взел съм си бонус чест. Сега къде има спална? Ето. Бонус чест аз. Много каменни работи ми дава. Малко странно. Такъв селски начин на нареждане леко. Чест ще вземем. Така. Да, не знам. Сега първо си направим бата, ще видим и там. Някаква дупка си направим. Тук вземем захарна тръстика. Много цели 8 захарни тръстики. Леко съм с 20 джънк за първи път толкова малко. Сега ще преработим това дърво, си направим крафтинг тейбъл. Да, ще има епизод, в който ще показвам работите на начинаещи и да. И ради повечето епизоди вече няма да има много дълги поредици. Аз, например, ще бъде около 10 епизода максимум. Защото вече не снимам толкова много с Никито. Но тази поредица тук, когато няма какво да правя, най-вероятно ще снимам тук. И ето ми го първия хоум. Така. Да, това ми сега този първи епизод. Не е много дълго, но няма да бъде качвано днес, най-вероятно. Даже не знам кога ще го кача. Добре, ние сме 22, запомнете дата, кога ще го кача и чао!